Здравейте, с още от деня. Седмица на преговори, обещания и търсене на мнозинство от 121 гласа. В предстоящите дни се търси формулата на властта. Близо ли сме до кабинет? Възможен ли е той с първия мандат на Продължаваме промяната? За това ще говорим днес. Вижте кои са гостите. Преговорите за властта. Кои са червените линии на социалистите? Гост в студиото Атанас Зафиров, заместник-председател на БСП. И още, каква е рецептата на дясната опозиция за решаване на политическата криза? Разговор с лидера на СДС, Румен Христов. Атанас Зафиров, заместник-председател на парламентарната група на БСП, председател на парламентарната комисия по отбрана и част от преговорния екип за съставяне на кабинет. Здравейте и добре дошъл в нашото студио, господин Здравейте. Зафиров. Оставането във властта. Приемат ли вашите условия кандидатът за премиер Асен Василев и депутатите от Продължаваме промяната? На първата среща ние запознахме нашите колеги от Продължаваме промяната с нещата, които гласувахме като условия за включване в бъдещото управление на нашия колективен орган, Националния съвет. Те се разделят в две групи, краткосрочни и дългосрочни приоритети. Краткосрочните приоритети, един от тях вече дори е изпълнен, актуализацията на бюджета за 2022 година. Предстои такава и приемане, работа по приемане на бюджет за 2023 година. Това е едно от нещата, които сме поставили като краткосрочен приоритет и като нужда от работещо Народно събрание и от работещо правителство. Също така сме заложили и ускорена законодателна програма по приемане на тези повече от 20 закона, които са нужни за влизане в действие на плана за възстановяване и устойчивост. Така че България да получи необходимите суми по този план, които са и части от актуализацията на бюджета, част от тях. Също така, едно от нашите условия е полагане на усилия дипломатически за търсене на мирно решение на кризата в Украина и България да бъде страна от полагането на тези усилия. А по отношение на дългосрочните приоритети, те разбира се са в традиционни за нас. Там сме поставили преди всичко социалните мерки, мерките в областта на образование, здравеопазване, култура, наука. Това са условия, които поставихте и при съставянето на правителството, Петков. Днес Русия спря издаването на визи за български граждани и то само ден след като бяха експулсирани отпътуваха руските дипломати. Как водите преговори с Продължаваме промяната на тема външна политика и приоритети, след като знаем какво искаше БСП? Искаше дори отмяна на нотата, искаше уволнение на шефа на ДАНС, на заместник външния министър? Днешната асиметрична мярка от страна на Руската федерация е едно от потвържденията, за които ние потвърждение на едно от предупрежденията, които ние казахме, че това действие ще доведе до сериозни последици в външната политика, външнополитически последици за България, а също така ще има отражение и върху икономиката на страната. Днешният ход на Руската федерация е едно потвърждение на това наше предупреждение. Искрено се надяваме, че дипломацията наистина ще вземе връх, разума ще наделее и тази ескалация ще трябва да деескалира, защото това е в противоречие на българските национални интереси. В чий ресор тогава трябва да бъде външно министерство? Кой трябва да стане външен министър? Представител на Продължаваме промяната или на БСП? На срещите, които са проведени до момента, не са обсъждани конкретни министерства, както и не са обсъждани кадрови въпроси. Този разговор предстои. Това е много на този ключова етап, тема. Вие на този се разминаване, етап водили, разминавате на този, по тази тема, на този господин етап Зафиров. Сме водили разговори само за политики и винаги сме поставили политиките пред лицата, защото в крайна сметка това са нещата, които вълнуват и българското общество в момента. Това разминаване... И искам да ви кажа, че вижте, в последно време, като че ли външната политика взе превес в работата на правителството и в дневния ред на обществото. Много не се иска това да не е така. Много не се иска превес да вземе наистина грижата за ежедневните нужди на българския гражданин. Това е нещо, което вълнува българското общество. Доходи, неравенства, инфлация, цени на
горивата. И затова не случайно и в нашите приоритети ние сме заложили именно борбата с тези неравенства, продължаването на социалните мерки. Много хубави неща бяха направени за тези 6 месеца. Искаме да ги продължим. И затова го поставяме и като условие за нашето участие в кабинета. Така е, но България живее в този свят и няма как външната политика да не е определяща. Как отговаряте на тезата БСП прави всичко, прекрачва граници дори поставени от избирателите, само и само да остане в управлението? Вижте, за 6 месеца участие в управлението БСП постигна неща, които не сме постигнали за 10 години в опозиция. Така е, но има някои ценности, които са ваши, вие ги споделяте, но ето сега по отношение на външната политика сте готови да преглътнат. Няма, искам да ви уверя, че няма ценности, които ние да сме прекрачили и в участието ни в кабинета, и в развоя последния в около събитията във външната политика, както и в сегашното ни участие в разговорите за бъдещ кабинет. Вашия коалиционен партньор Румен Петков организира митинг в защита на изгонените руски дипломати и даже се срещна с посланник Митрофанова. Как да разбираме тази, как да кажа, разнолика позиция по отношение на външната политика, господин Зафиров? Първо да уточня, че политическа партия АБВ не е част от коалиция БСП за България. С тях имаме договор за съвместно явяване на изборите. А това е една такава линия, която тази партия винаги е следвала през годините. И аз намирам за нормално това поведение тях. Повод ли са думите на вашия колега от Демократична България Иво Мирчев, които той каза сутринта в ефира на БНТ, че Държавна агенция разузнаване и военното разузнаване са пробити? Та повод ли е тази негова позиция да поставите на обсъждане в комисията по отбрана тази тема? Ами, аз първо не бих се съгласил с такива тежки квалификации, особено по отношение на военното разузнаване. Много ми се иска господин Мирчев да даде потвърждение на тези свои думи. Най-вероятно на заседание на комисията по отбрана ще разгледаме това и ще изслушаме колегите. Той казва даже нещо повече, че службите не били направили нищо след сигналите за контрабанда на капитан Андреево. Ще разгледате ли в дълбочина този случай, след като той се поставя и то, докато се водят разговори за съставяне на кабинет? Факт е, че с ескалацията на конфликта в Украина, с нарастващото напрежение в региона, въобще с развитието на геополитическата ситуация в региона, се активира работата на редица чужди разузнавания на територията на България. Това няма как да не бъде отчетено в работата на българските служби. Предстои наистина да се направи един точен анализ и да се види как е свършена тази работа, има ли някакви слабости, има ли някакви пробиви и ако има такива, да се вземат съответните мерки. Сега вие казвате, водите разговори вече днес за образование, за здравеопазване, продължавате социална политика. По всички ли теми постигнахте съгласие, като например това болниците да не бъдат търговски дружества? За това договорихте ли се? Тема здравеопазване още не е обсъждана. Това предстои в следващите дни, но днес, например, бяха поставени въпросите за енергийните помощи, за водните помощи, за безплатни учебници за учениците, за безплатни лекарства на деца до 14 години. И трябва да ви кажа, че по тези наши приоритети ние срещаме разбиране в нашите партньори. Това не означава, че други наши приоритети, като е, например, статута на болниците като търговски дружества, няма да бъде сложен на масата на преговорите. Питам ви, защото вашите коалиционни партньори никога не са казвали, че това за тях е приемливо. Затова ви питам дали сте водили разговори. Но има ли вече 121 депутати, които да подкрепят кабинета Василев? Аз мисля първо, че 121 депутати не са достатъчни и трябва да бъде осигурено едно стабилно мнозинство, защото ни предстоят тежки месеци. Законодателната програма, която ще се постави това правителство, е амбициозна и за една такава законодателна промяна трябва наистина едно стабилно мнозинство, работещо мнозинство. Искрено се надявам, част от народните представители, с които се водят разговори в момента, да проявят отговорност и да са на нивото на своите ангажименти към своите избиратели, защото те са преди всичко народни представители, които представляват всички български граждани. Така че наистина едно такова
работещо мнозинство да позволи на страната да преминем през тежките изпитания, които ни очакват на есен и през зимата, с работещо народно събрание, с стабилно мнозинство и в крайна сметка с ясна управленска програма. Добре, казвате повече от 121. Къде ги търсите? Как ще излезе? Ние свикнахме вече да я наричаме парламентарната аритметика. Не всичко е въпрос на аритметика, не всичко е въпрос на математика. Пак казвам, надявам се до края на седмицата да бъде сформирано такова мнозинство, защото другото означава да отидем на избори. Много трудно, ако не бъде сформирано управление с първи управленски мандат, ще се стигне до работещо мнозинство. Вчерашните местни частични избори показаха, че хората не желаят в момента избори, защото регистрирахме една безпрецедентно ниска избирателна активност. 26%, нали толкова всъщност показаха 20, изборите между 25, за Нова Загора, да, говорите, нали Загора така? Бяха около 26, между 25 и 30% в цялата страна, която е наистина безпрецедентно ниска и която показва, че дневният ред на обществото просто е друг. Хората наистина се вълнуват от други въпроси, хората искат да има работещи институции и това прави отговорността на всеки един народен представител двойна. Така е. Гледахте, вероятно, новините по света и у нас преди малко. Чухте какво казват част от хората, попитани дали им харесва мярката 25 стотинки помощ за литър бензин, литър гориво. И някои казват, ами това няма да е работеща мярка. Това нас не ни засяга. Други, разбира се, одобряват. Как смятате, че ще проработи тази мярка при положение, че бензина хвръкна с повече от 30-40 стотинки, след като обявихте идеята за това? Някои от мерките вече работят. И в вашата емисия беше отразено, че някои от търговските вериги вече намалиха цената на хляба, следствие на намалената ставка на ДДС върху цената за хляба. Очакваме тази мярка да проработи на есен и в парното отоплението, там където също беше намалена данъчната ставка на 9%. Сега по отношение на конкретната мярка, която ме питате за горивата, много ли е, малко ли е, аз ще се солидаризирам с част от изказванията на вашите зрители, че в крайна сметка това е една помощ, която трябва да бъде отчетена по съответния начин. Добре, еднолично взети решение и лоша комуникация. Ако това бяха някои от проблемите на кабинета Петков, как кабинета Василев ще се справи с това? Първо, ние имаме уверението на господин Василев, че наистина диалога в коалицията ще бъде засилен и издигнат на едно по-високо ниво. Безспорна слабост беше тази липса на комуникация и следствие на това разнопосочните сигнали, които бяха давани от различните формати, които взимаха решението. Следствие на това имахме и затруднена и законодателна инициатива, и известно така трудно комуникиране на постигнатите успехи. Сега се отива към един по-различен формат коалиционен. Формира се един своеобразен секретариат, където предварително ще бъдат всички тези въпроси обсъждани, договарени, за да бъдат дигани после на политическо ниво и да намират своето решение. Нашите основни критики бяха основно в полето на външната политика. Затова и аз не случайно казах, че очакваме и от бъдещия министър-председател, и от управлението наистина да обърне малко управленската парадигма. В петък, когато тук ни гостува Андрей Гюров, той каза, че предстои заместник министрите във всяко едно министерство да бъдат от друга политическа сила, различна от тази на министъра. Ще има ли такава комбинация, за да може наистина да се, от една страна комуникацията наистина да бъде по-различна, както вие казвате, и от друга страна да има един своеобразен контрол? Аз се радвам, че колегите от Продължаваме промяната са стигнали до този извод. Ние от самото начало на кабинета настоявахме за такъв подход и смятахме, че това е по-работещата формула, така че всяка от партиите в управляващата коалиция да има своя представител в съответното министерство, своето наблюдение върху работата на това министерство и крайна сметка своята съпричастност към работата на това министерство. Това по никакъв начин не означава, че министерствата не са си свършили работата. Ние на заседанието на нашия национален съвет дадахме много висока оценка за работата на нашите министри, но наистина смятаме, че с оглед на по-доброто функциониране, един такъв подход би бил по-добре работещ. Добре, казахте, че отново да ви върна към тези 121 гласа, които вие се надявате да са повече.
Не излиза сметката, господин Зафиров. Трите партии, които водите разговори, независимите депутати и кой още? Вижте, в Народното събрание има 240 народни представители. Така че при добро желание и при добре поставени ангажименти и условия, винаги може да излезе. Добре, това са парламентарни групи, към които поглеждате и които визирате, които са опозиционни, които до момента не са гласували заедно с вас, които ви критикуват. Оттам ли ще ги намерите? Или от разпадащата се група не има такъв народ? Въобще тя ще се разпадне ли повече? В крайна сметка мандатоносителя е партията, която води този процес. И тези въпроси би трябвало да ги отправите основно към тях. Аз още веднъж мога да потвърда, че се обръщаме към съзнанието на всички народни представители и очакваме те да са на висотата на своите отговорности и да са наясно с предизвикателствата, които стоят пред България. И нуждата от работещото правителство и парламент. Понеже вие споменахте вашия партиен форум, да ви върна към една вътрешно партийна тема, която обаче на фона на голямата политика и кризата звучи особено актуално и важно. Отново някои политици от БСП започнаха да поставят въпроса за начина, по който се взимат решенията вътре в БСП по отношение на националната политика и отново се заговори за промяна и смяна на лидера. Трябва ли БСП да обсъжда този въпрос сега? Аз не знам кои политици визирате и, честно казано, такъв въпрос не стои в Българската социалистическа партия в момента. Едва ли има по-колективна партия, едва ли има по-ясно структурирана организационна партия от БСП в момента в българския политически живот. Едва ли има партия, която да взима по-колективни решения от нас. Така че логиката въобще да се поставя така въпроса и да се търси такова решение следствие на тези въпросни колективни решения, аз намирам за сгрешена. Ами аз слушах интервюта на господин Крум Зарков, господин Петър Витанов също гостува в сутрешния блок. Наблюдавах ги и виждах, че те са критични към начина по който работи БСП и начина по който БСП взима решения. Нима няма инакомислещи при вас? Всички ли мислите по един и същи начин? Няма лошо да има доза критичност. Това е още едно доказателство, че тази партия е жива, демократична и в нея могат да има всякакви мнения. Но има едно правило, когато се вземе колективно решение, то се изпълнява от всички. Добре, благодаря ви. Продължаваме да търсим пътищата, по които ще се сформира новото правителство. Атанас Зафиров, заместник-председател на парламентарната група на БСП. Ето как продължаваме. Каква е рецептата на дясната опозиция за решаване на политическата криза? Разговор с лидера на СДС, Румен Христов. Румен Христов, заместник-председател на групата ГЕРБ СДС в парламента. Здравейте и добре дошъл, господин Христов. Здравейте. Виждате ли възможност да се състави кабинет в това народно събрание? Не. Много сте директен. Защо? Няма 121 народни представители, които да осъществят избора му. Дори с втори и трети мандат? Нека да вървим мандат по мандат. Конституцията много точно е казала по какъв начин протичат така преговорите и опитите за ставане на правителство. Според мен и втори и трети също ще бъде неуспешен. Вървим към избори. Свалихте кабинета Петков заради водената от него икономическа политика. Вие сте бил министър в служебни кабинети. Кои са секторите, в които виждате най-големите пробойни? Да започнем от компенсациите, които бяха твърде закъснели и които са твърде закъснели и които бяха недостатъчни там, където трябваше да бъдат насочени. Ние не случайно говорим за така наречените хеликоптерни пари, т.е. раздаване на калпак или уравниловъчно помощи на всички граждани. На тези, които имат нужда и заслужават по-голяма помощ, и на тези, които не се нуждаят от тази помощ, но и те получават тази подкрепа. Както примерно 25 стотинки, както намалението на данък добавена стойност на хляба. В този смисъл закъсняването на някои от мерките изигра изключително лоша шега на нашата икономика. Говоря преди всичко
за компенсациите, които трябваше да бъдат дадени на време и достатъчно по отношение на електроенергията, защото некомпенсирането на тези свръхвисоки цени се отрази на инфлацията. Просто тази висока цена беше така прехвърлена в продуктите, които се произвеждат и услугите, които се предлагат. Сега, когато управляващите водят преговори, те казват нещо много често и аз сега като техен аргумент ще го цитирам. За да има план за възстановяване, по който ще дойдат 12 милиарда, трябва да се приемат 22 закона и за това трябва да има работещ парламент и правителство. Вие приемате ли тези аргументи? Първо, тези 22 закона, разбира се, ние категорично ще участваме в дебатите и ще ги подкрепим с нашите забележки, разбира се. Трябваше да бъдат започнати да се изработват доста отдавна. Този парламент е ялов, ако мога да ползвам този термин, защото не приема никакви сериозни закони. Основно изслушвания, дебати, опити за налагане на реформи, които не са толкова важни към настоящият момент, но прекъсването на парламента ще бъде в рамките на 2 месеца и нещо, максимум, което означава, че следващият парламент може ударно да започне да приема тези закони, които в този парламент не са успели да бъдат приети, ама те не са готови. Така че дори да работиме по-дълго време, ние пак времево ще отидем в периода, когато би имало нов парламент. Добре. Кой може да събере тези 121 гласа в рамките на този парламент? Има ли въобще мнозинство, което би могло да ги събере и да продължи да работи, за да не се губят тези няколко месеца, за които вие казвате? Имаше едно проатлантическо мнозинство, видяхме, което се събра по външнополитически теми. Да, има теми, които са така национална значимост и които заслужават да бъдат подкрепени. Става дума и за това по отношение за ветото по отношение на Северна Македония и за изгонването на руските дипломати. Но... Та дори по бюджета успяхте да съберете едно така относително мнозинство. Да, по някои въпроси, по които постигнахме съгласие, дори имаше единодушно гласуване в парламента. Не, политиката като обща политика, касаещо управлението на държавата, трудно може да бъде осъществявана с тези парламентарни сили, които са в момента в парламента и взаимоотношенията, които се натрупаха в 47-я парламент. След едни нови избори и след препотвърждаване на вота на българските граждани към едни или други формации и без заклинания от сега кой с кого не може и кой какво не може, бихме могли да мислиме за нещо по-национално отговорно и нещо по-сериозно. Понеже продължаваме промяната, в момента казват, че ще водят разговори с всички депутати, за да получат подкрепа за този кабинет, който сформират в момента. Ви питам, вие търсен ли сте? Не искам да коментирам този въпрос по понятни причини. Това, което мога да ви уверя, от парламентарната група на ГЕРБ-СДС няма да има нито един депутат, който да подкрепи правителството. Ще влезем в пленарна зала, няма да има случайно закъснени или болни и няма да подкрепим това правителство, защото, вижте, първо, ние сме опозиция. Ние официално сме заявили, че сме опозиция. Второ, само преди 2 седмици няма и толкова с достатъчни аргументи, които убедиха нас и другите политически формации, които са коренно различни от ГЕРБ-СДС. Намерихме основание да свалим това правителство. То ще бъде до голяма степен същото. Е как така 2 седмици по-късно изведнъж ние имаме друго становище и друга позиция? Няма как да стане. Подразнихте моето любопитство, като казахте, че няма да коментирате въпроса дали сте търсен. Наистина ли? Оставите ме впечатлението, че някой ви е потърсил от Продължаваме промяната. Не искам да коментирам темата за търсенето, защото е така нещо, което прави много, много лошо впечатление. Оставя много лош привкус в обществото. Аз смятам, че мнозинствата се правят от политически формации, които имат парламентарни групи, а не от късването на отделни депутати, не честно към избирателите на тези формации, които са гласували в общи линии за политически формации, защото тези, които стават независими депутати, са били във възможността да се явят като независими депутати и да правят в парламента каквото искат, а не да влязат през една политическа формация и последствие да се опитват да прескачат от една в друга. Пак ви задавам този въпрос, господин Христов. Няма да отговоря на него, давайте нататък. Премиера да ви се е обадил, както се е обадил на госпожа Ива Митева. Преди малко каза, че е била потърсена. Моля. Ива Митева е била потърсена. Всеки има право да изразява по различен начин.
вижданията си и очакванията си. Така, че... Добре, продължавам нататък, да. За да не задълбаваме по тема, по която няма да ми отговорите. Обвинението мафия, което идва от управляващите към ГЕРБ СДС, като че ли заглъхна, когато вие гласувахте за темите, които споменахте? Северна Македония, бюджета. Усещахте ли го тогава, че мафия като че ли не ви наричаха тогава? Да, когато трябва да помагаш, ти си полезен, ти не си мафия, ти си евроатлантик, ти си човека, който гледа към Европа, който е направил твърде много, ако говоря за серия, все пък и колегите ГЕРБ продължиха това, което започнахме ние. Много тежки обвинения, без доказателства. Ако някой има съмнение по отношение на начина, по който е управлявал ГЕРБ, без да бъда техен адвокат, нека да ги предостави на специализираните органи, а не да се говори от трибуната, да се сочи с пръст и да се казва кой може да бъде лидер на една партия, кой не може и с кого може да работиш, с кого не можеш. Добре, ако Бойко Борисов се оттегли от лидерското място... Защо да се оттегля? Защото такива идеи се чуват от управляващите. Те казват, да, бихме могли да разговаряме с отделни депутати от ГЕРБ, само че с Бойко Борисов начело не може да се разговаря. Първо, не е коректно да коментира други партии. И второ, аз би ги посъветвал съвсем приятелски, защото те са нова формация, да гледат своите партии. Борисов е добър лидер. Не случайно си води толкова успешно партията и има толкова спечелени избори. И най-малко пък тези, които в момента бяха свалени от ГЕРБ, СДС и останалите формации, могат да кажат кой да бъде лидер на една или друга партия. Това си е въпрос на самата партия. Борисов е лидер на ГЕРБ и никой не може да подлага под съмнение неговото лидерство. Енергийната диверсификация, като че ли това е най-трудно решимия въпрос и в контекста на войната в Украйна. Азерския газ ще потече. Но някой казва, той също е руски газ. Как трябва да продължат разговорите за диверсификацията на енергийните доставки в България, за да сме сигурни, че през зимата няма да останем на тъмно? Въпросът с повишена трудност. Истината е, че България не е голям консуматор на газ. Но това не означава, че ако бъдат спрени тези количества, които ползваме, българската икономика и българският бит няма да го усети и няма да бъде пред кризисна ситуация. Освен доставките, които в момента се правят, и това е добре, че търсим диверсификация. Аз не съм за продължаване диктата на Русия по отношение на енергийните доставки. Напротив, искам да се отървем от тях. Въпросът е дали ще можем и дали не може да направим така микса, че да има по-голямо участие на други доставки на газ, азерски, американски, кипърски, египетски, какъвто там е възможно да бъде внесен. Същевременно трябва да ускориме възможността за сондажи в българското крайбрежие. Там знаем, че има залежи от газ. И да търсиме и собствен добив, но въпросът е много тежък. Той касае цяла Европа, не става от днес за утре замяната на руския газ, но вижте, когато имаме доставка, примерно тези 3 милиона и 200 хиляди кубически метра, които ползва България, ако имаме доставка на 1,5 милиона, 2 милиона кубически метра газ на по-ниски цени, първо може да миксираш цените с тези, които евентуално биха дошли с газа от Русия. От друга страна може да кажеш на доставчика, виж, ние купуваме на тази цена, ако искаш да купуваме твоя газ, да, можем, но малко по-ниска цена от тази, на която внасяме. Е, премиера Петков, който е в оставка, успя да договори американски газ, който е в България и който ползваме в момента, ако вярваме на... Да, но какво става с юли, август, септември, октомври, ноември, декември? Няколко кораба бяха договорени и това е добре. Въпросът е от тук нататък какво правиме? Добре, как коментирате спирането на издаване на руски визи днес? Това е новина от днес. Русия винаги се е месила във вътрешните дела на България. От столетия има интереси на Балканския полуостров и конкретно в България. Разкъсването на тези дълбоки връзки, без, разбира се, дипломатическа война и скъсване на дипломатически отношения, е само от полза за България. Естествено, че сега, след като имаше
такава остра реакция от страна на правителството спрямо руските дипломати, ще очакваме нещо подобно от страна на Русия. Аз нямам никакво съмнение, че тези, които са се занимавали с несвойствена дейност и са работили против интереса на България, трябва да се заминат на секундата. Въпросът беше за тези, които се отнасят за тези, които бяха експулсирани, но не са така в списъка на шпионите. Дали можеше да стане малко по-плавно, за да не дразнеме толкова много и така и без друго раздразнената Русия, вореща война в Украина, като един безапелационен агресор там. Последен въпрос, господин Христов. Предсрочен вот. Какво трябва да е посланието към избирателите, за да повярват? Според мен най-важното нещо, което касае всички български граждани в момента, е доходите. Защото с повишаването на пенсиите, повишаването на минималната работна заплата, повишаването на даването на компенсации, ние не можем да компенсираме високата инфлация, която в момента виждаме в ежедневието си. Две стъпки са. Първата стъпка е да се направи всичко възможно за овладяване на тази инфлация. Постепенно, няма да стане от днес за утре. И второ, тези доходи, които получават в момента българските граждани, да бъдат най-малкото на стойността, на която бяха преди инфлацията. Тоест, да ни губят от покупателната си способност. Най-важното нещо в момента са наистина доходите и стандарта на живот на българските граждани. Добре, благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Румен Христов, заместник-председател на парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Така завършваме. Гледайте ни утре, веднага след новините в 18.